То не се отваря, маминке. Е? Не се отваря там, не дей да отваряш. Ну, а то, маминко, бе. Ама... Не те чеса, стико с бърлака да пусна вътре. И тука така, в туйчик ми дже го хвърляй, тука така. Ето и тука после се затваря. Ама тука така не дей да отваря. Аз не отварям, аз не го вършам. Добре, не дей. Че ще стане беля. Аз не обиквам пръчката, ме сега ако се чесам. Три години и половина. Три ли сте? Да. Ох, върят години. И ми отиват. Половин година ли прави мед? Не бе, николко години не прави. Три години и половина! Разбрах аз съда. Реко днеска да не правя. Ходим и сте на гробища. Не ходим и така от време на време. Ами, то не е лошо да бъде, кой да го почисти. Ими, да, да. Той откъде се живе? От Монтана, Михайловград. Где? Монтана, Михайловград. Отдалеч към Видин там. Враца, Видин. Да, да. Тук къде е дошъл? Еми тука им... той понеже не виждаше добре с очите, тук имаше такова предприятие за хора, дето виждат по-слабо да работи.